Цяла нощ си мислех, че вали. Тая река не си знае цената. Както и къщата. Тук звуковата бариера е естествена. Замислял ли си се на следният факт от фолклора? Че всички дяволски сборища стават в някоя воденица. Около течаща вода. Защо? За да не ги ловят подслушвателните уредби. Пини малко. Пини. До 20 грама може. До 20 грама може. Чакай. Така. Две шестици. Дюшеш. Муко. Духни. Не така. Той ме разби. Карай бе, Луко, ти си. Не загря ли? Той не свизара. Кой бе? Той не свизара. Кой бе, Луко? Кръвчицата ти изпих. Стига бе, Луко, остави го! Бе, Луко, бе! Ще ми кавеш зара, Колко ще кавеш зара ти, бе, Кръвчицата ти изпи сега. Сега ти изпи кръвчицата. Бе, зара. Виж го, его. Стига бе, Луко! Плюй зара, Айде плюй зара. Остави го, Луко, остави го! Кой става? Я се върна работа. Гледай си работа. Кога казах аз? Да си гледам работата. Ангеле! Чакай. Аре, дръж здраво, бе. Кой ме виж, бе? Държиш ли? Държа! Хвана ли? Хванах! Дръж здраво, долу казах! Държиш ли? Държа! Това е. Дръж нагоре, дигни нагоре, хубаво дръж. Дръж нагоре. Така, държиш ли здраво? Държа! Тъй. Капе ли още? Ти. Идиото! Достатъчно. Опит ли? Отивай си гледаш работа. Няма да го скубиш. Зарчето! Патлуко! Гости идат, Патлуко! Ила, Патлуко! Ила да видиш кой дойде! Как и ни идват? Ами ще дойдат, оскубали го! Айде, турай го в казана! Си ходим да ти пазим шипката, да знаеш? Гледайте кой извадих отвътре, гледайте! Здрастите! Какви са тия гадости, бе? Ами той петела го глътна и Луко го закла. И пак си пил. Гледай, къщата и двора всичко се сипа с това твърд алкохол. Такова да ти оправям книжката, да ти плащам глобите. Ако не сме ние, ще умрете от глад и от мърза с Павлина. Смърдиш на сон, да се не траеш. Мините, влезте! Какви са тия цветя тук? Магданоси копър бях насяла. Но как то не дойде време? А за парцела кога ще ви дойде време? Какво правите по цял ден? Kako ne dejmo? Какво не дей? Айде да купиш бирай. И точка по този въпрос. Няма, бате.
Стегни се, ако искаш да вършим работа. Разбрам. Иначе ти тегли чертата и умираш за ново време. Тая книжка ми струва 200 марки. Напълно излишни. Взимай. Ето ти 100 марки за 2 предни нови гуми. Те ги фърлиш. Малко са. 71-та. Или да ги регенерирам. Казах нови, никакви регенерирания. Ето още 100 марки. И на шесито трябва да му хвърля една боя. Еми тегли му, бе. От чешката нали остана? Остана. Ми, какво чакаш, бе, българино? Какво се моташ? Вместо да гониш петли из двора. До неделя да си готов. Може още същия ден да се тръгне. Чака връзка с Дунав мост. Дръж. Мобифон. Нещо подобно. Пейджер. Четеш какво пише и изпълняваш. Ало. Ало. Ако се наложи да ти съобщи нещо. Няма да се наложи. Връзката е еднопосочна. Като се работи с такива като тебе, диалог няма. Айде, действай. Пържени филийки. Закуска за шампиони. Друго? Айран или кафе по желание на клиента. Друго? Друго? Здраве. Предпочитам цигар. Запали ми я. Бях решил твърдо да ги отказвам. В Америка цели градове ги отказвали. Заведи ме в Америка и аз ги хвърлям. Но там. Ей, тая тук. Пастроката не ти е приятелка. Любов. Ето, пари и венчило. Над главата ти. Той е черния, тялом и духом върху тебе. И в краката ти. Мачкашко, ето, мачкашко. Ето, любов, 3 пъти. Много любов, бе, много любов, бе. Само любов има върху тебе, бе. Боже Господи. И каквото ти казах, това е. Помниш. И... Добър ден. Вие какво се довлекахте толкова рано? Айде, влизайте, запознайте се, няма да ви изеде. Тя нашата стела е такава, че може и артистка да стане. Колко му е? Но това е много трудна работа, моето дете. Казаха ли ти го? Айде сега отивайте оттатък. Колко? Не, душичко, моля те, аз от тебе пари няма да взема, миличко, не дей. Добре, айде, служи тук за сираците. Тя ли беше? Тя ми. Аз, каквото съм ми казала, всичко е станало. Насаш ли булата с тялче? Какво болове се? Аз мисля, че идвате за сватбена снимка. Гад ти града. Уж пазихме тайна. Кога се разчу? Нищо де. Не е обидно, напротив. Ела тук. Архаично е. Не са модни безбрачните съжителства. Пробните бракове. Ето, цветята. Чакай се. Не искам това було. Тогава защо? Питай го него. Господин инженерът, той настояваше. Остани само с цветята. Мръдни сега тук. Чакай. Ето. Айде сега, готово? Хоп. Хайде сега. Усмивките. Готово? Ще ни направиш и по 6 снимки 4 на 6. По-отделно. За задграничен, цветни. По 9 ги искат. Добре, ти знаеш. Още като дойде на урок, разбрах замисъла ти. И с каква лекота ти се отдава езика? Настигаш 3 годишните. Истината е, че имам известна основа. Да. Не ти казах от начало. Учих го 2-3 семестъра, после стана факултативен и го зарязах. Да. Я те видя. Брадичката малко надолу. Идеално. Момчето ти как е с английския? Стела ще ми бъде преводач. Той ми е малко мързеливичък. Чакай сега. Остави ми го, аз да ти го изтипосам в най-добра светлина. Така брадичката надолу.
Чено. Така. Ще те чакам при Роси. По-добре вкъщи. Добре. Хей. Кой беше този? Евстат от манастира. Hello. Света е малък. Хайде, хайде. Hey. Hello, Miss Lessa. Lesson 43. 43. It's Yeah. raining. Хайде да... Excuse me, мис Марковска. Sorry. We are very sorry, but the bus came too late. Сори, ама... Чети. It's raining. Да. Dialogue. Kate, can we go out and play 43. volleyball? Louis, no, it's Те raining. сме, бе. Andy, no, it isn't. Браво, напълнихме фабриката с куче. Нали да пазя да Становев не дава да ги барна, бе. Становев да си ги завре, да си ги носи вкъщи. Тук ще иззад ушите. Гледай ги, бе. 6 парчета. Най-малко 3 пъти в годината. Смятай какъв прираст. Значи природата работи, за разлика от нас. Какво да се патентоваме в производство на помяри? С маркетинг, дистрибуции. И какво да търсиме пазари? Не се разбрахме, господин Диамандиев. За кое, бе, коце? За кучката. Да я разкарвам или... Пити, Становев. Какво ме занимаваш с тия глупости? И табелката ми е махнал. Ничето я няма. Няма кой едно кафе да направи. Къде е хубавата кафеварка? Пити, Становев, всичко привра. Ей го. Бълкът, с когото говорим. Генерал без армия. Пак заминава. Защо не го изпрати? Той си мисли, че ме няма. Намерил една топла връзка на номер 20 и се надява да гушне всичко. Нали е стара комсомолска хена, ама ще хване на ватмана обратното. Добре, де. Той какво си въобразява? Че ще съживи производството на Калашников и Макаров и ще издигне отново Берлинската стена? Не, то не, че не може, но не е Становев човекът, който ще тръгне да преструктурира. Той е кулка, на която друг трябва да дърпа конците. Марионетка. А иначе по принцип джапане и пушкала ще се търсят винаги. И то те първа. Да. Дойдоха за амбалажи. Доверете, коце. И как без вас? Доверете, имам ви доверие. Чакам твоята дума. И да, и не. Ни тако, ни вако. Мисля, че нямат перспектива. А перспектива да ми изчини в Торонто, докато габясаш, има, нали? Той тук има чини за миене. Разбери, трябва да съберем пари. Сега е моментът. Времето на Становевци мина. Това е нашия шанс. Ето ти карт бланш. Знам, че си в меден месец, но време за губене няма. Върви, действай. Две специални! Аре, Мароси, ще изтинат. Това няма ли да го едеш? Харесаха ли ви? 6 плюс по петобална. Майката ми се разката за тая шестица. От сутринта не съм сядала на дъто си. Сега разбирам защо им казват на тия заведения разширени вени. На това в динамиката се казва В нулево. Първоначален тласък. Да бе, първоначално натрупване. Учихме го в основи на комунизъма. Много е важно да има кой да ти тегли началния шут, за да достигнеш целта. А ние сме все под нулата. Чак под. Но не сме много над. Под сме, Ники.
Понякога ми става безпощадно ясно, като при Светкавица. Ние не си даваме сметка какъв мизерен живот живеем мамицата му. Аз съм минала само 22 години от живота си. Какво ще правя още 2 пъти по толкова? И какво да кажем ние 30 годишните? Как какво? Ще ги живеем. Какво ще ги правим? Евала, Ники. Страхотен непокист си. Винаги съм ти се възхищавала на здравите нерви. Джими не може да ти кацне на малкият пръст. За кума или добро, или нищо. Кум. Дай му да озвучава ефира. За друго не го търси. Днес сте много критично настроени, да няма магнитни бури. Наде! Какво? Дай ни по един джин с тоник. Чули ме? Айди сега ти да налееш. Аз пък няма да налея. И тя на тебе каза. Ти си по-млада, иди ти. Така ли? Данчеви си превели дипломите. 50 марки парчето. Как 50? Не бяха ли 30? Вие още ли не сте се отказали от фикс идеята? Поне да не бяхте се венчавали. Семейните ползват предимство. Шенгенска им работа.